този видеоклип ще научите как да вдъхнете живот на проекта си, като накарате дадена буква да се върти. Въртящото движение може да се изразява в много неща, като щастие, ентусиазъм или дори объркване. Използвайте въртяща се буква, за да изразите нещо за името, което анимирате. За начало, добавете спрайт към проекта си. Превъртете и разгледайте библиотеката с наличните спрайтове, докато намерите желаната от вас буква. Кликнете върху спрайта, за да го добавите към проекта си. В този пример ще използваме буквата А, но вие добавете спрайт за името, което ще анимирате. След това накарайте спрайта да се върти. От раздела Код изберете менюто Движение. Кликнете върху блока Завърти се, задръжте го и го преместете с плъзгане. Кликнете върху блока, за да видите какво прави. Спрайтът леко се завърта. За да се завърта повече, тествайте различни стойности в блока Завърти се. Въведете по-високи и по-ниски числа, за да променяте колко да се завърта спрайтът при едно кликване. Стойност 30 го кара да се завърта малко повече, но въпреки това трябва да кликнете върху блока много пъти, за да се завърти спрайтът изцяло около оста си. За да коригирате това, изберете менюто Контрол и преместете с плъзгане блока Повтори. Поставете го около блока Завърти се. Това е специален вид блок, нарича се цикъл. Той кара блоковете в него да се изпълняват няколко пъти. Кликнете върху стека. Спрайтът се завърта, но не твърде много пъти. Въведете по-голямо число в блока Повтори, например 24. Кликнете върху стека отново. Спрайтът се завърта много пъти, но не завършва въртенето си в изправена позиция. За да коригирате това, изберете менюто Движение и преместете с плъзгане блока Обърни се в посока. Поставете го в долната част на блоковия стек. Кликнете върху стека, за да видите какво става. Спрайтът се завърта и спира в вертикално положение. За да се изпълнява този код при кликване върху спрайта, в горната част на кода добавете събитие, когато този спрайт е штракнат. Кликнете върху спрайта. Спрайтът се завърта, когато кликнете върху него. Сега е ваш ред. Добавете нов спрайт към проекта си. Добавете блок Завърти се и променете стойността. Добавете блок Повтори и променете стойността. Добавете събитие, когато този спрайт е штракнат. Когато изпълните тези стъпки, върнете се на тази страница и изберете друга добавка –